Може ли да излезе рачето от черупката си? Хич не е лесно понякога, особено когато са натрупани много страхове. Няма търсене за разширено познание, но пък работи и надливо защитаване на ограничена истина. Ако е на лице блокираност, особено разкрасена с илюзорност или гледана от смазващата перспектива на жертвеността. Ако догматизмът и контролът са спирачките, да си позволиш да помислиш и направиш нещо различно. Ако си паднал и са те ритали, ако си сам и твоята слабост е била използвана, ако си отречен, защото си искал да бъдеш, ако си осмян, когато си се осмелил, ако ти е запушвана устата, когато си искал да се заявиш и защитиш, ако усилията ти са били подценени, а болката омаловажена, ако не си получил защитата, когато си имал нужда от подкрепа, ако си загубил и не си излекувал раната, ако бремето на миналата опитност е тежко, а товарът на предците несъзнателно носен като обремененост в сляпа свързаност. Ще се работи силно със семейство и род, чрез преразглеждане на партньорствата. Причини много, но пък и животът ни е временно определен. Не можем да залечим миналото, но дали да отлагаме зависещото от нас още и още и още. Можем ли да излезем от дъното, за да видим светлото? И още повече, да открием коража в себе си и въпреки травмите да позволим на тази светлина да ни огрее? Можем ли да затъркаляме нашето слънце до хоризонта, който ни носи щастие и ни позволява да живеем в хармония с индивидуалния си дизайн и в изгрева на своите си мечти? Първата крачка в страни обаче е може би най-важната. И това новолуние категорично носи замаха на промяната с шансове за прекроено достойно начало. Подари ни се дълъг период за самоизследване с цел добротворна промяна. Валяха знак след знак, надничаха кармични програми. Опасността от доброзорната обаче нараства. И за мен около това новолуние има доста напрежение. Цифрите му категорично изискват осъзнатост, труд и воля за преображение, през сътворение през любовта, в работа с индивидуалния център и чрез стремеж към баланса. В противен случай енергията му може да бъде и катастрофално разтърсваща и заземяваща. Новото ще си прокара път, душата ще си даде своя знак, а пък човекът до кога ще се крие в предразсъдъци за отлагане и в илюзии за истини си е негова воля. Скритият проблем е, че може да допусне до много силна степен да разяри инстинкта, животинското в себе си, че да се загуби самообладание и минат граници, да се прояви завист, нетолерантност, насилническа противопоставеност до арогантност с цел прикритие на липсата на каквато и да е основа за реално самодоволство и в гонитба на фалшиво себеутвърждение. Да дойде болестта, за да покаже грешките на ума, да се покани страданието, за да научи на разбиране, уважение, милосърдие, ценене и да се вдигне завеста, за да разкрие доброто, мира и стойностната красота. По друг начин, погледнати тези числови струпвания, приканват да се съчетае здравия разум с разбраната и овладяна природа на емоциите, да се обединят правилно мъжките и женските енергии в нас, да се хармонизират въобще коректно проявяващите се аспекти, да се преработи доверието и вярата, да се разгърнат дарбите, да превърнем себе си и своя живот в шедьовър и да се даде размах на мечтите. Последните като рожба на сърцето и в името на общото, звуална на любовта и искреността, умът вероятно ще провокира преработката ни със съмнение и колебания. Сякаш сърцето и душата искат да бъдат чути, за да подплатят истината в човека, неговата житейска посока и коректна среда. Тук е важно да сме се научили да разпознаваме гласа на своя вътрешен водач, да хващаме и разчитаме знаците, да сме готови да се откажем от външното определение. В противен случай просто ставаме продукт, вероятно с различна опаковка, в зависимост от възможностите, но не със сигурност според способностите. И това добавя още един страх и още една посока за себе преиначаване и себе предаване. Отровните пипала на зависимостта и пристрастеността. Освен това,
Ако се измерваме с чуждото правилно, с внушенията и емоционално-манипулативните побутвания отвън, с познатото, с приетото, с модерното, с фалшивото и опиятното, с натиска на този, от който сме зависими, с грубостта и нахалството на онзи, който се мисли за по-силен, ако щеш дори, ако живеем по един и същи начин, без да си позволяваме да надграждаме мислите и осъзнатостта си, ние няма как дългосрочно да сме в синхрон с най-фините си сетива. Да можеш да чуваш вътрешната лична навигация е и въпрос на пречистване, както и съвсем целенасочено стремление и поддръжка на собствен баланс и синхроничност, както и на превъзмогнат страх от заявяване и следване на себе си. Работим ли на вътрешно ниво и развиваме ли връзка със собственото си водачество? С какво замаскираме вътрешния глас? Какви тапички му слагаме? Как го игнорираме? Той скромно подкрепя с любов и насочва към градеж, съзидателност и добро, дава ти енергия за посока, за одушевление, но ви миловидно шепти, което силното, страхливо и ограничено его вероятно ще се опитва още по-настървено да заглуши. Връзката със себе си, отварянето на собствените сетива и разгръщането на потенциала ни си зависи от самите нас и от това колко можем да бъдем честни, първо със себе си. Ако търсиш устойчивост, идваща отвън, няма как да си устойчив вътре. Ако бягаш от себе си, няма как да се стигнеш и видиш. Ако все другите сте виновни, няма как да разбереш кой си. Ако насилваш, няма как да си обичан. Ако само чрез работата си доказваш значимост, може да се усетиш загубил истински ценното и стойностно. Ако стоиш в миналото, няма как да съграждаш светло бъдеще. Ако чакаш другите да те признаят, може и да кривнеш от своя път на щастие, пък и да засилиш неувереността си. Ако се луташ в противоречие, животът може да се изплъзне през пръстите ти. Ако искаш да стоиш далеч, в даден момент можеш да откриеш, че не си режисьорът на своя спектакъл, а ролята ти е второстепенна. Всъщност, да познаваш и владееш себе си е истинската сила. Да можеш да падаш, да ставаш и пак да пробваш е сила. Да можеш да се следваш, развивайки се на база собственото търсене е сила. Да носиш отговорност за това, което си и което създаваш е сила. Да можеш да бъдеш и сам е сила. Да можеш да останеш е сила, но и да можеш да си тръгнеш е сила. Да можеш да си страдник е сила. Да можеш да принадлежиш на себе си е сила. Да можеш да се отключваш е сила. Да можеш да прощаваш и пускаш е сила. Да можеш да променяш себе си е сила. Да можеш да цениш и благодариш е сила. Сила не е да викаш, да крещиш, да се перчиш, да обиждаш и квалифицираш, да конфликтничиш и да разделяш, да манипулираш, лъжеш и подвеждаш, да се скриваш, да не можеш да оцениш или тактично да прехвърляш отговорност, да си служиш зината и да дигаш пръст на всеки, който не е съгласен с теб. Прекалено измамно изкривени са тези понятия за сила. Замислете се, че обективно именно подобни демонстрират огромно количество вътрешна слабост и ниско ниво на осъзнатост. Важниченето също често прикрива уязвимост. Парадното духовничене и политическата всеотдайност е възможно също да маскират реално житейска цинична безпардонност. Странно е и да живеем със собствената си еднолинейна философия и егоцентрично чувство за правдивост в свят на толкова зависимост и взаимна обвързаност. Странно е да вярваме в идеалистичната любов от приказките, пък сърцето ни въобще да не познава това чувство. Любовта е танц на душите, няма страх, няма нужда от контрол, размишление. С разбирането, че в човешки план обаче се пресъздава и чрез трансформиране, подкрепа, отражение, допълване и контриране, учене и развиване. Дори достойно спиране, когато е изчерпана и имаш нужда да минеш на друго ниво. Странно е и да седим на различни плоскости и пък да очакваме, че ще се разбираме без нуждата от компромиси. Новолунието ни дава шанс да се съберем с хора, с които сме сходни, дърпат ни напред, помагат ни с добротворство в развитието. Няма нужда да се седи в болката. Радостта и въодушевлението са наши избор, но с уточнението за отговорните. Вярвам, че при безотговорността и през свръхотговорността законите са нарушени, а малко или много новолунието е свързано с принципите на правдата. Така че, ако в някои от личните си сфери сте наклонили везната в коя да е от тези две страни, поправете се веднага и опознайте уязвимостта, която ви тика към този дисбаланс. Доверието и липсата на такова също ще са теми, по които ще стремим изправене в следващите няколко месеца.
Какво ни пречи да си го подаряваме най-вече на себе си? Как го разпределяме за другите? Мерим ли бъдещето с аршина на миналото? Проверяваме ли рефлекциите на собствените си травми и как те видоизменят картинката чрез импрегниране и на очакване, чрез стремително за задоволяване на собствените ни нужди отвън? И хващаме ли как после обвиняваме другите, че ние не сме се преработили, зациклили и не можем да се променим? Често предпочитаме да си тънем в обидата, надолу към ниските вибрации, забравяйки, че животът и изборите са си само наши. И единственият ни дълг е да застанем правилно отговорни именно за тях. Добре би било да не се самозалъгваме, а да можем да вземем безстрашно асансьора надолу до най-дълбокия си мрак, не за друго, а за да запалим фенера в него. Осветеното веднага се трансформира, докато замаскираното си седи едно и също в сърцевината си. По този начин можем да превърнем болката в биле, а саморазрушението в самосътворение, да спрем да се съревноваваме, защото в ядката си това цели уеднаквяване и слага още едни рамки. Да изтрием мъста и злобата, защото в разширяващото се нараняване губещ си и ти. Законът за баланс е категоричен, а себичният, злопаметен и затворен егоцентризъм не може да се измерва с честотата на леката и ефирна любов, нито с красотата и победите на мечтателния идеализъм в уравновесяващ практицизъм. Обсъждаме ли авторитет, който се доказва и наказва, вероятно нашето раче се опитва да бъде в по-ексцентрична черупка. Но истината е, че си говорим за животно от групата на безгръбначните. Но ако този рак се довери и излезе светлината на прожекторите, бидейки в унисон с мечтите си и не предубеден в лакмуса на сензитивността си, той е способен на безгранична любов и отдаденост, които непременно ще му донесат благословие и покров, разбира се, ако работи правилно с принципите на отговорността. Новолунието в рак повелява да бъдем там, където можем да изявим най-доброто от себе си и да си вярваме, че заслужаваме любов и радост. Устремете се към мечтите си, създавайки здрава основа на база на трупаната опитност и мъдрост. Структурирайте и следвайте. Облейте с любов. Не се страхувайте да надникнете в мрака. Не се страхувайте и от своята светлина. Не се страхувайте да променяте себе си и обстоятелствата около вас. Не спирайте да се търсите и усъвършенствате. Бягайте от фалшивото и стремете истински благородното и красивото. Благодаря ви за вниманието.